Продължаваме да вървим заедно. По сините стъпки. Съюз на демократичните сили. Партията, която промени България. Емоцията е жива. Профилстил. Изолирай стреса. Профилстил. Изработка и монтаж на ПВЦ и алуминиева дограма и штори. Профилстил. Най-ниски цени. Телефон 0896 878 721. Повече от 50 години Метро подкрепя малкия независим бизнес. За вас, които се грижите за всеки детайл. Спестете с офертата на деня в Метро. Само утре, 4 септември, купете филтрираща кана Аквафор Премиум 3,8 литра и 2 филтъра за 16,99. Повече на metro.bg. You and Metro. Заедно градим успеха на вашия бизнес. Кой е най-добрият кмет за мандат 2011-2015 година? Гласувайте на година.кмета.bg. Вие решавате кой да вземе приз за кмет на годината и кмет на гражданите, както и победителите в останалите 10 категории. Нека най-добрият победи. Кмет на годината 2015. Със специалното съдействие на Изворна вода Бачково, Била, Телелинк, Пощенска банка, Вестникът на българските общини, кмета.bg. Конкурсът се провежда с медийната подкрепа на Българската национална телевизия, агенция и радио Верига Фокус, списание и информационна агенция Икономика.